Еми вие като не можете, трябва малките да се отсремят. Ами аз казвам, аз викам на Виктор. Значи ние сега с него като играем, си даваме цялата възможност и го усърваме път на малките ще А вие го изтощавате, за да може малките... Аха, Да, точно така. добре, добре. Има смисъл. Благодаря да кажа. Ние няма да кажем нищо на тогава ще играем най-слабите гоблини, които могат да ми хрумнат нарочно. И ще да го виж. Да, ма и ти после. Да, ма и ти после. Какво ще ни бъде? И какво? Изчупнихме се. Аз съм достатъчно напред, че мога направо да си ги изиграя без. Еми не знам. Както се прецениш, ако искаш да играеш бързо. Това нали знаеш, че по принцип е слаб ход? Имаш някаква идея. Добре, що имаш идея, добре. Но знаеш, че така не е хубаво да се разслабваш пешки, нали?